През 60-те години на парижката сцена излиза едно 17-годишно момиче, дошло от България, за да сбъдне мечтите си. Дебютът си прави на 12 декември 1961 година в зала Олимпия. Години по-късно тя се превръща в световна звезда с милиони почитатели и стотици хиляди продадени албуми. За борбата с превратностите на съдбата, за обичта на почитателите, за предизвикателствата и успехите, за мечтите и разочарованията, за музиката и любовта, пред камерата ни в Париж застана френската певица, родена у нас, Силви Вартан. Les soirs d'hiver, les tempêtes, les vents contraires, moi je ferme les yeux et je pense à toi. Bonjour, madame Vartan. Bonjour. Здравейте, госпожо Вартан. За мен е истинско удоволствие да се срещнем тук в посолството на България в Париж. Празнувате 60 години на сцена и представяте вашия 50-ти юбилеен албум. Благодаря за вниманието. Този проект е много личен, тъй като в него разказвате живота си. Затова бих искала това интервю да бъде базирано на песните в албума и така, стъпка по стъпка, ще се опитаме да разкажем историята на Силви Вартан. Разбира се, готова съм. Най-напред, на кого казвате благодаря за вниманието? Към вашата публика ли е адресирана тази фраза? Преди всичко, това е една песен, представяща част от живота ми. Подготвяйки този албум, избирах текстове, които разказват истории. Истории, които съм преживяла. Благодаря за вниманието, пея за самотата на една жена, която се скита по улиците. Ситуация, в която всеки може да попадне. Това, което разказвам в песните, е вдъхновено от личния ми живот. Преживяла съм всичко, за което пея. Така че това наистина е много личен албум. Та в този ред на мисли, благодаря за вниманието е песен, която би могла да бъде адресирана към всеки, който има нужда от близост, от приятелски жест, от надежда. Може да бъде разчетена по много начини. Това е една фраза, с която можеш да изразиш благодарност във всеки момент. Една от песните носи името «Моето сладко детство». Какво дете беше Силви Вартан? Разкажете ни за първите 7 години в България. В нея пеете и за вашата майка. Каква беше ролята й в живота ви? Ролята й беше огромна. Тя беше моя пример, моята любов. Тя беше всичко в моя живот. Каквато би трябвало да бъде всяка майка. Ние имахме много специални отношения, много естествени. Бяхме изключително близки. Никога не се разделяхме, докато тя беше сред нас, докато не си отиде от този свят. Имахме една обикновена връзка. Тя ми даде всичко, научи ме на всичко. Затова за мен България е страната на любовта, на спокойствието, на безгрижието. Когато съм там, за мен сякаш времето спира. Аз бях едно доста самотно дете. Брат ми беше много по-голям. Израснах под закрилата на моя дядо, който се грижеше за мен в неговата къща, където живеехме. На улица Тотлебен, мисля, че беше номер 51. Спомням си всичко. Градината му, всичките ми мили спомени са свързани с България и с дома. Изпитвам голяма носталгия към детството. Въпреки, че това беше и един период, изпълнен с много контрасти. От една страна всичко беше спокойно, но в съзнанието ми изникват и много тревожни картини, тъй като ден след ден животът се променяше. Аз пораствах и разбирах всичко, усещах страха. Но за да бъда честна, България за мен е страната, която ме научи на всичко. Мога да кажа, че когато заминахме, вече бях пораснала. Там оставих детството си, а това всъщност беше най-силният момент в моя живот. Последен танц е песен, която ни отвежда във вашето юношество. В нея пеете: от миналото време не ще се върне отново.
Ако имахте възможност да се пренесете в миналото, кои са моментите, които бихте искали да изживеете пак? Или ако използваме метафората в текста, кой е танцът, който искате да изтанцувате още веднъж? Винаги много съм обичала да танцувам. Ето и сега се вълнувам. Само като споменавам думата танц. Обичам движенията, ритъма. Когато бях по-млада, винаги избирах ритмични песни. Започнах да пея рок. Обожавах този стил и правех огромни спектакли с много танцьори. Това продължи 30 години. В Съединените щати се запознах с страхотни хореографи, които имаха различен стил. Научих много от тях и имах желание да пресъздам всичко това в моите спектакли, които представях в различни градове във Франция, но и по целия свят. В Япония, в Америка, разбира се и в България. Беше като сбъдната мечта, но в същото време имах голямо желание да бъда близо до хората, да съм в контакт с моята публика. Ето защо съм щастлива, че съществуват толкова записи от всички тези моменти. Това е много важно за мен, защото до някаква степен разказват живота ми и разбира се, чрез тях пазя спомена за моето детство. Последният ми спектакъл беше тук, в Париж. Направих рецитал по повод юбилея ми и в него включих и други песни, които не са част от този албум. Беше много театрално, изключителен момент. Публиката ми даде много емоции. Това е истинското щастие. Изпях най-вълнуващите песни в моята кариера. Казват, че славяните са много емоционални и аз наистина вярвам в това. Les Slaves sont très émotifs. Alors ça doit être vrai, maintenant je commence à le croire. В песента «Момичето чака» пеете за една млада жена, седнала на каменна пейка в очакване на любовта. Вие ли сте това момиче? И какво се случи, когато срещнахте любовта? О, да, аз винаги съм в очакване на любовта. Но истината е, че я открих рано. Не се наложи да чакам много. Бях влюбчива, още когато бях много млада. Имаше момчета, за които мечтаех, разбира се, съвсем невинно. Любовта преобладава в целия ми живот. Но какво се случи, когато се влюбихте за първи път? Какво беше усещането? При мен винаги е много силно. Бурно и страстно. Първият път продължи 20 години. А сега с настоящия ми съпруг сме женени вече 40. Той е моята любов. Това е наистина невероятно. Пожелавам на всички да срещнат любовта и да я изпитат по начина, по който я живях аз. Толкова силна, толкова всепоглъщаща. Днес, като че ли, това не се случва толкова лесно. А каква беше любовта ви с Джони Холидей? Какви спомени пазите от брака си с него? Беше страстна, изпепеляваща, невероятна любов. Като ураган. Бяхме млади, искахме да научим всичко за живота. Имахме много общо. И двамата се занимавахме с музика. Пеехме песните, които обичахме, пътувахме заедно по турнета. Споделяхме толкова много емоции. Изглеждаше така, сякаш ще е завинаги. И наистина, в този момент вярвахме, че ще продължи цял живот. Имахме изключително силна връзка. Но точно в този момент кариерите ни също се развиваха стремглаво и това съсипа всичко. Любовта ни просто не издържа, въпреки че беше изключително силна. Все още се обичаме е песен, отново посветена на любовта, но на любовта, която се променя в живота ви през годините. Спомняте ли си, кога казахте «обичам те» за първи път? Често го казвам, мислейки, че ще е завинаги. Когато човек е млад, той е изпълнен с мечти и още повече, когато си израснал в семейство като моето. Всички толкова се обичахме и това наистина продължи вечно. Родителите ми бяха много влюбени, а животът постоянно се променя. И когато си успял да запазиш младежката любов до края, е наистина чудесно.
Няма как да живееш 50-60 години във връзка по принуда. Моите родители бяха винаги заедно. А когато си момиче, си мечтаеш да откриеш онази голямата любов с главни букви и да я живееш такава, каквато си е опознал в семейството си. Мечтаеш си за същата тази идилия, която си имал вкъщи с най-близките. По-късно си дадох сметка, че това не винаги е възможно и че понякога любовта може да еволюира, но може и всичко да се разбие на пух и прах. Но пък точно в този момент получаваш втори шанс и това е наистина прекрасно. И така, вървейки по своя път, понякога криволичещ, е възможно да намериш някой друг, с когото да си приличате повече и когото да опознаете по-дълбоко. Някой, с когото да имате еднакви желания, с когото да сте живели хубави моменти, но да сте останали заедно и при най-тежките сътресения. Да сте се умели да бъдете един до друг в добро и зло и накрая да се окаже, че именно това е човекът, който допълва всяка липсваща част от пъзела. Ако имате шанса да срещнете отново такъв човек, то вие сте щастливци. Истината е, че в началото това, което свързва двама влюбени, е страстта, но когато тя отмине, любовта става все по-силна и по-силна. Много по-дълбока, но в същото време различна. Любов, изпитана във времето. Je pense à toi. Et dans les soirs d'hiver, les tempêtes, les vents contraires, moi je ferme les yeux et je pense à toi. Преди броени дни излезе клипът на песента «Разнопосочни ветрове», в която пеете за тъжните вечери, в които затваряте очи и в съзнанието ви връхлитат спомени. За кого си мислите? Ами за всички тези, които обичам, за най-близките ми. За моето семейство, за моите деца най-вече. Защото когато човек има деца, винаги изпитва едно специално безпокойство. Една загриженост за живота им, за тяхното бъдеще. Когато са малки, можеш да управляваш всичко. Нещата зависят от теб и знаеш, че трябва да се справиш. Но с годините си даваш сметка, че има граници. Има външни фактори, влияния, които не можеш да контролираш. И все пак си мисля, че любовта е решението на всички проблеми. Текстът на песента обаче ни напомня и за най-големите трудности, за разделите, за моментите, в които някой си отива от живота ни. Може ли да сравним тези мигове с ветрове, които духат в различни посоки? И кой е бил най-тежкият момент в живота на Силви Вартан? Да, разбира се. По-добре е да няма бури, но за съжаление такъв живот не съществува. Даже и в най-смелите ни мечти и в най-приказните сънища се случват нещастия. Има проблеми, тъга, когато хората ви напускат, това безспорно ви белязва, но когато си отиват завинаги, е най-тежко. Остава неизлечими следи, които няма как да изтриеш от съзнанието си. Не ме изостави с всичко това е следващата песен от албума ви. Към кого е отправена тази фраза? Кои са хората, които не бихте искали никога да ви изоставят? И ако можехте да ги видите още веднъж, какво бихте искали да им кажете? Това е голям въпрос, много сложен. Най-напред, наистина много бих желала да се срещна отново с онези, които са ме напуснали и да им кажа всичко онова, за което времето не ни е стигнало. Понякога дори и да си имал достатъчно моменти с любимите хора, остават недоизказани неща. Никога не бих могла да дам точен отговор на този въпрос. Но това, в което съм сигурна, е, че трябва да казваме всичко на време на хората, които обичаме, защото може и да нямаш друг шанс. А това би те направило нещастен. Онзи ден е името на песента, в която разказвате още една история от вашия живот. Кой е този ден, когато валеше дъжд и който никога няма да забравите, както гласи текста?
Кои са най-незабравимите дни в живота на Силви Вартан? Аз имах един много, наистина много вълнуващ живот. Изпълнен с плам, наситен с различни преживявания, с щастие и нещастие. Всичко, което ми се случваше, ме докосваше дълбоко. Никога не е било спокойно, нормално. Не. Нямаше как това да не бележи мислите, съзнанието ми. Но, за да съм честна, музиката ми донесе много щастие, утеха. Успокояваше ме през всички години. Публиката е тази, която ме излекува от всички страдания. Това е, от което винаги съм имала нужда. Започнах да пея много млада. Имах късмета още на 17 години да изживея тази магия. И това продължава до днес. Възможността да пея по целия свят. Да обменям емоции с почитатели в различни страни, с различни култури. Това ме обогати и облагороди. Наистина беше изключително силно. Накратко, хората, които реално не ме познаваха, ме зареждаха с толкова много енергия. Това ми даде много. Накара ме да забравя за ежедневието, за тъгата, за болката, за нещастието. Чрез песента успях да върна близките, които съм загубила. Те винаги присъстват до мен, на сцената. Това е една необикновена терапия. Днес мога да кажа само благодаря. Жорди, мерси. В албума имате и песен, посветена на болката, на тъгата в живота ви. Кои са раните, които са белязали сърцето ви най-дълбоко? Раните в сърцето ми са от предателства, от големи разочарования. След като дълго време си идеализирал нещо или някого. Но с възрастта всичко се променя. Нещата стават по-трудни. Човек става по-взискателен, след като вече имаш опит зад гърба си. Успяваш да оцяваш кои са важните хора в живота ти, да прецениш правилно кой не би те предал. Останалите просто се опитваш да забравиш. Разбира се, винаги зависи какво точно си преживял, но правиш необходимото, за да го изтриеш от съзнанието си. Що се отнася до физическите рани, има и такива. Преживяла съм две страшни автомобилни катастрофи, но най-тежко е, когато загубиш хора, близки до сърцето ти. Хора, които си обичал, това отваря най-големите рани. Една от най-завладяващите песни в албума е «Ще ги взема с мен». Успяхте ли да вземете с вас в бъдещето погледите, усмивките, целувките, прегръдките на вашите близки, за които пеете и които не са вече до вас? Всичко. Взех всичко това. Нося на гърба си една огромна раница и тя е пълна с тези емоции, които ме вълнуват силно. Смятам, че при всеки е така. Всеки носи на гърба си и хубавите, и лошите моменти. Дори когато се опитва да забрави някои неща, те стоят там отзад. И колкото по-дълъг е животът на един човек, толкова по-тежка става раницата. Всичко, което ми остана да кажа, е името на последната песен в албума ви. Какво ви остана да кажете на вашите близки, на вашите почитатели по света и в България? О, да. Винаги има още какво да кажеш. Има пътувания, които трябва да предприемеш. С хора, с които да се срещнеш отново. Например, в България имам приятели, които много ми се иска да видя. Не успявам да намеря време, за да се завръщам често в страната си, но където и да отида, винаги има хора, които страшно ми липсват. Децата ми живеят на четирите края на света. Няма как да не мислиш за тях, да не усещаш празнота. Накрая ти остава само спътникът в живота, съпругът ми, моята любов. Селяви, такъв е животът. В един момент си щастлив, заобиколен от любимите хора, в друг оставаш сам. Но това не бива да ви плаши, напротив, защото до вас са и приятелите, а те са безценни. Имах късмета в живота си да срещна хора, които силно обичам и съм щастливка, че те ми отвръщат със същото. Така че не се оплаквам. Няма какво повече да искам. Благодаря за вниманието. Е един много личен албум, в който, както вече разбрахме, пеете за младостта, за любовта, за мечтите, за трудностите в живота ви. Смятате ли, че чрез музиката човек може да разкрие кой е всъщност?
И коя е Силви Вартан днес? Да, вярвам, че е така. Дълго време исках да бъда актриса, да бъда тази, която не съм. Да се превъплащавам в различни образи. Да вляза в кожата на някой друг. Да изучавам характери на различни персонажи. Това е толкова вълнуващо. Имах огромно желание. Мислех си, че мога да пресъздам всеки образ. Когато това се случи, осъзнах, че в киното наистина се превръщаш в друг човек. Докато в музиката си себе си. Защото имаш свободата да кажеш това, което искаш. Заставаш сам на сцената, с всички хора вперили поглед в теб. Това е, което ме обогатява. Толкова е реално, естествено, чувствено. Това е една изключително силна емоция, която споделяш с 500, 1000 или 50 000 души. Това е нещо уникално, което имах късмета да изживея и което ми даде много. Мадони Буку. Много е трудно за мен да съдържа сълзите си в този ден, който ве толкова дълго съм чакала. След толкова години. За мен това е връщане към моето детство, към същите къщи, към същите пейзажи. И много е трогателно за мен. Така по време на този концерт съм побрала някои песни, които са белязали моите млади години тук. И за финал. Българите в България винаги очакват да чуят от вас българска реч, нещо да им кажете на български. Искате ли да им отправите послание? Аз не се очаквах да говоря толкова по-български. Аз всичко разбирам, ама моят език, като се изразявам, нали, с думите от едно дете, дето беше 7 годишна, когато си отиде. И тогава мерси на моите приятели в България, че мога и моето семейство мога пак да говоря още български de temps en temps. Как? От време на време. От време на време, мерси. И се очаквам да дойда най-скоро да ви видя. Я кажи ми, облаче ли бяло, но де идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори. В моят артистичен живот най-дълбокото чувство ми дойде от българския публика, когато се върнах в България в 1990 година, да, не 9-та. Защото беше много емоционално и никога не мога да забравя тази вечер, когато пях в Palais des Congrès, НДК, и когато плакахме заедно. Аз искам да се върна пак, не да плачеме, ама да се смееме и да бъдем радостен. До скоро. Мерси, Буко. Благодаря ви. Мерси на вас. Много интересно. Мерси. Мерси. И майка да пригърна. Мерси.